Здравейте! Годеч избра своя кмет. Започват новините, аз съм Бояна Веселинова. Вие гледате първата емисия новини през ноември. Бъдете с Медила Систем, за да сте в час с случващото се в Годеч и района. Аз съм Савина Алексова. Няма по-подходящо място от центъра на една община, когато става на въпрос за избори. Затова и ние сме тук, на площад Свобода. Мястото, където ври и кипи. Мястото, където се случват нещата. И сега ще ви ги покажем отблизо с нашите репортери. Стефи Пейчева и Методи Тодоров ще се включат от най-горещите точки в Годеч. Методи Тодоров се намира в най-апетитното място в общината – стаята на кмета. Той ще ни обяви и кой е новия кмет на Годеч. Здравей, Медо! Добър вечер и от мен. Бързам да ви съобщя името на Радослав Асенов, който е новият кмет на община Годеч. Той победи Андрей Андреев от БСП с близо 250 гласа. Виждате точните резултати, изписани под мен. Каква бе обстановката тук, в общината и на това място? Кметската стая, кметското бюро. Вижте в следващият репортаж. Добре. Айде. А как премина денят на балотажа в Годеч? Каква бе избирателната активност? Ще научим сега от Стефи Пейчева, която също е в епицентъра на събитията. Стефи, слушаме те! Здравей! Добър вечер! Спокойно започна и премина балотажа в Годеч. Към 10 часа в община Годеч бяха гласували 774 души, а избирателната активност бе 17,05%. Най-много бяха гласувалите в село Губеш, а най-малко в село Мургаш. В най-голямата секция в града, тази в РПК, до 10 часа бяха гласували 138 души. Толкова бяха упражнили правото си на глас и в секция в Солото. Към 13 часа активността бе 35,38%, а броят на гласувалите беше 1606 души. От секциите в града най-много бяха гласувалите в начално училище Христо Ботев – 35,36%, а най-малко в РПК – 31,79%. Гласуването премина без сериозни нарушения. Избирателната активност в община Годеч към 17 часа бе 51,86%. 2345 души е броят на гласувалите до 5 след обяд. Спокойно премина балотажа в Годеч, информират от полицията. Преди да завърша това включване, ви предлагам да пуснем едно кратко изявление на Румяна Борисова, която бе кандидат кмет, но отпадна още в първи тур. Вижте какво каза тя пред нашата камера. Имам думата, нали? Да, имате думата. Така, поздравявам ви за коректността. Първо, преди всичко. На вашето предаване, на вашия актуален глас. Действително, вие бяхте актуални. И бяхте много справедливи, не взимахте ничия страна, за което от мен поздравления. Това е много важно, много ви благодаря. Това е лично мое мнение и аз съм благодарна за това, което че ви отразихте тищите неща в правилната посока. Каквото повикало, такова се обадим. Така е. А сега искам да кажа и най-вече да се обърна към община Годеч. Към цялата община Годеч. Скъпи съграждани, жители на община Годеч, с оглед предстоящия балотаж за избиране на кмет, искам да направя следното изявление. Аз съм честен, открит и истински човек. Благодаря на всички хора, които ме подкрепиха, на целия ми екип и на всички годечки жители, които гласуваха. Заедно успяхме да постигнем този висок резултат, който сега се явява решаващ за бъдещото управление на града. Този резултат ме определя като фактор, с който двете основни политически сили трябва да се съобразяват.
Сега искам и трябва да дам подкрепата си за един от двамата кандидати, тъй като и двамата търсят моята подкрепа и същото считам това за акт на отговорна позиция спрямо моите избиратели. Открито и твърдо заявявам своята подкрепа за кандидат кмета, представител на БСП, господин Андрей Андреев. Искам обаче хората да ме разберат правилно. Твърдо съм убедена, че при нормално протичане на частен и демократичен изборен процес щях да бъда до балотаж срещу господин Андреев и щях да бъда подкрепена от всички останали кандидати, което беше шанс за пълна промяна в реда. За съжаление, в слуховете за изборни манипулации, купуване на гласове и некоректност в действията на представителя на партия ГЕРБ за Годеч е възможно да има и истина. Жалка истина, която според мен не определи третото място на изборните резултати. В хода на предизборната кампания на партия ГЕРБ неколкократно ме обявиха за несериозна кандидатура с никакви шансове за успех. Опитаха се да уронят моя престиж, авторитет, също така и моите лични и професионални качества. Има човек в партия ГЕРБ, който последните години обедини почти всички годечки жители в неприязен към нейната личност, което неминуемо рефлектира и върху партия ГЕРБ Годеч. Искам да го кажа директно и ясно. Нямам доверие и дори загубих уважение. Не може един човек да разделя цял град на такъв човек, не мога да дам своята подкрепа. Искам да допълня също така, че силно се съмнявам в честността и демократичния избор, който определи резултата на кандидата на ГЕРБ Годеч Радослав Асенов. В ГЕРБ Годеч има хора с доказани качества, с които може да работим за развитието на града, но в никакъв случай не и под натиск и манипулация. Заявявам твърдо и отговорно, че ще работя всички членове на Общинския съвет, без да правя разделение на партии, а в името на града и на хората. И искам и още нещо да добавя. Аз съм сериозен човек, имам си принципи в живота и нищо не би ме накарало да ги наруша. И най-важното, аз не се поддавам и не мога да бъда купена. Призовавам всички мои избиратели и симпатизанти, които ми гласуваха това доверие, в неделя, на 1 ноември, да подкрепят кандидатурата на Андрей Андреев, защото това е най-добрият вариант за града. Защото той седна с мен на масата и ми предложи да работиме ръка за ръка за развитието на град Годеч. Това е средата, в която аз ще мога да работя в нормална атмосфера, без натиск за хората в община Годеч. И пак ви призовавам, това е моят девиз. Гласувайте по съвест. Трябва да бъдем разумни и в случая аз избирам от двете злини по-малкото за града. Това е, което мога да кажа. Благодаря на всички, да сме живи и здрави. Живота продължава. Ние трябва да се бориме най-вече за община Годеч. Аз съм поела ангажимент към моите избиратели, към хората и си следвам пътя. Много благодаря. До нови срещи. Благодаря и на вас. Бъдете все така позитивни и добри. Стефи, благодарим ти за тази информация. Професор доктор Асен Златаров Годеч отбеляза Деня на народните будители със специална програма. Организатор и ръководител на тържеството, което се проведе в двора на училището тази сутрин, бе дългогодишната учителка Иванка Горанова. Ученици от гимназията рецитираха стихотворения, посветени на празника, който честваме на 1 ноември. Празникът не мина без песни и хора, които вдигнаха градуса на настроението. Възниква въпросът: нужни ли са в днешно време нови народни будители? Винаги са нужни велики личности, които да спомогнат за реализирането на националните идеали на един народ.
А българският национален идеал от възраждането все още не е осъществен. Отговорността пред утрешния ден е както лична на всеки един от нас, така и национална. На цялата българска нация. Нека благодарим на всички знайни и незнайни, минали и настоящи народни будители за идеята, която са ни завещали, а именно, че будността е важна предпоставка за едно по-добро бъдеще, лично и общонародно. Така видяхме новините до този час. Гледайте ни всеки понеделник от 20 часа по Медила Систем. От мен спокойна вечер! Още новини и отзвук от избори 2015 ще ви покажем следващия път. Благодарим ви, че избрахте нас. Довиждане!